Здравейте, това е моята кандидатура за сървъра на Майнкрафт. Едно малко фонтанче пред къщата и автоматичните врати. Това са новите поставки в 1.8 за вашия став. И едно малко аквариумче, което не ми се получи особено. Ето тук другите неща. Enchanting table, crafting table, съндъка, печката и на различни други неща. Тук ще се качим на втория етаж с нашите стълби, които съм ги забавил с репитър. И това са нашите спални. Това е една малка лампичка, съндъци и отново крафтинг тейбъл. Вратите са автоматични, разбира се. Това са други две малки стаички, които също се водят за спални. Ето ги. И сега отиваме на нашата хубава тераска, където са нашите чадъри, нашите места за почивката и нашето хубаво басейнче. Общо взето това е къщата. Ще леза за да покажем другите неща. Това е моята автоматична ферма за жито. Простам се не за жито, за тръстика. Ето така изглежда тя. Само с използвам ръчка. Така, отиваме долу и виждате в съндъка има 55 тръстика, което по-късно ще съберем. Тук е нашата хубава фермичка за моркови и животинките, като започна с овцете, прасетата и кравите. Надявам се да ви е харесало.